Добре дошли в поредният ни задълбочен анализ. Днешната мисия е наистина мащабна. Абсолютно. Може би една от най-амбициозните, с които сме се заемали изобщо. Задачата пред нас е да разкодираме някои от най-сложните и фундаментални идеи за човешкото съзнание. Както е за свободата. Точно така, свободата и самата същност на съществуването. И на масата днес имаме изключително разнородна и интригуваща селекция от източници. Разполагаме с академични статии от престижното списание «Философия». Които са доста плътни като текст. О, да. Имаме един много специфичен сборник с известия на Минно-геологическия университет, също така философски есета от платформата Помагало, една необикновенно задълбочена рецензия на превод на Мартин Хайдегер и един много подробен транскрипт от изключително интересния YouTube канал на Славейко Йорданов. Значи, тази комбинация от текстове създава една забележителна панорама. Обикновено метафизиката се възприема като нещо абстрактно, нещо прашно и напълно откъснато от реалността. Да, затворено в кабинетите. Точно. Но когато тези източници се разгледат заедно, се вижда точно обратното. Те показват колко пряко философията засяга всекидневието. Замисълът днес е да потърсим онези невидими нишки, които свързват древната византийска теология с модерната западна философия. Нека разгърнем това, защото материята е колкото сложна, толкова и завладяваща. Основният въпрос, който изплува от всички тези текстове, звучи измамно просто, но всъщност крие бездни. Какво изобщо означава да бъдем? Как човешкият ум конструира реалността, която се възприема всеки ден? И, може би най-провокативният от всички въпроси... За свободната воля. Да. Дали това, което съвременният човек толкова гордо нарича свободна воля, всъщност не е просто една изтънчена форма на робство? Това е огромен въпрос. За да започнем да разплитаме този възел, може да се заеме една брилянтна метафора директно от YouTube източника ни. Нека съзнанието се разгледа като софтуер. Една своеобразна перцептивна решетка или компютърна програма за възприемане на реалността. Много добра аналогия. Нали? Всички сурови данни, които идват от външния свят, като светлина, звук, текстура, преминават през този софтуер. Те се филтрират през формите на пространството и времето и едва тогава се превръщат в смислени образи, които могат да бъдат разбрани. И тук е важно да отбележим, че тази идея не е откритие на дигиталната ера. Абсолютно не. Тя ни връща директно към епохалния труд на Имануел Кант «Критика на чистия разум». Това е книга, издадена в Рига през 1781 година, между другото преведена на български с хирургическа точност от Цеко Торбус през 1967 година. И тя служи като абсолютната отправна точка за съвременното разбиране на ума. Това, което е очарователно тук, е начинът, по който Кант напълно преобръща до тогавашната представа за познанието. Той извършва своята известна коперниканска революция в философията. Смисъл, променя центъра на тежестта. Точно така. До този момент се е сметало, че човешкото познание трябва да се съобразява с предметите. Кант обаче казва обратното. Предметите трябва да се съобразяват с нашето познание. Вау! Да, и за да обясни това, той прави едно фундаментално разграничение между два типа субект. От една страна съществува така нареченият емпиричен субект. Това е индивидуалното съзнание на всеки отделен човек с неговите конкретни, променливи психологически преживявания, моментни емоции, травми и спомени. Този емпиричен субект сам по себе си е просто явление, феномен, който може да бъде изследван от психологията. Ако продължим с компютърната метафора, емпиричният субект е като конкретният потребителски профил. Това е асът, който има своите предпочитания, ядосва се в трафика. Да, радва се на хубаво кафе и има своята специфична история на браузъра. Точно така. Това е много точна аналогия. Но виж, Кант не спира до тук, защото потребителския профил не обяснява как изобщо работи самият компютър. И тук той въвежда концепцията за трансценденталния субект. Звучи доста по-сложно. Малко е, да. Този субект не е конкретна личност.
Не е дори метафизическа душа в класическия смисъл. Трансценденталният субект е, както се изразяват академичните текстове, формалния полюс на познавателната активност. Тоест самото ядро. Самото съзнание изобщо, онова bewusstsein überhaupt, което стои зад всяко едно възможно познание. Той е интегративният център, архитекта на реалността, който автоматично внася априорните форми на пространството и времето, както и логическите категории като причина и следствие. И неговата функция е да вземе абсолютния, неразбираем хаос от сурови сетивни усещания и да го превърне в подреден свят. Абсолютно. Без тази невидима операционна система никакъв опит не би бил възможен. Светът би бил просто едно жужащо, безформено петно. И това откритие на Кант има колосални последствия не само за начина, по който се виждат предметите, но и за това как се действа в света. Отиваме към етиката. Да, преминавайки към сферата на етиката, източниците дават един много ярък пример за моралните дилеми и как тази операционна система ги обработва. Нека се разгледа правилото «не кради». Според догматичното мислене, кражбата е грешна просто защото така е написано в някаква свещена книга или защото обществото ще наложи наказание. Но според Кант подобно сляпо подчинение е форма на догматизъм и липса на свобода. Дори да води до добри постъпки външно. Точно така. За да бъде един акт наистина морален, той изисква дълбоко критическо осмислене от страна на самия субект. Действието не трябва да е продиктувано от страх, а защото собственият разум го утвърждава като универсален закон. Този преход към етиката е ключов, защото той разкрива истинската тежест на Кантовата философия. Той създава една изключително строга рамка за решаване на морални дилеми, известна като категоричния императив. Идеята е всяко действие да се преценява според това дали правилото зад него би могло да стане всеобщ природен закон. Без да доведе до логическо противоречие или разрушение на обществото. Но, за да има смисъл цялата тази сложна етическа схема, е необходимо нещо фундаментално – свободата. И тук текстовете въвеждат един много дълбок философски проблем, свързан с оправдаването на Бога, или така наречената теодицея. Това е много стар проблем. Да, ако се допусне съществуването на един всемогъщ и всеблаг творец, откъде тогава произлиза злото в света? И какъв е отговорът? Традиционните теологични отговори посочват като източник свободната воля на човек. Свободата се разглежда като корен едновременно на доброто, но и на злото. Тя е изключително амбивалентен феномен, защото без нея доброто би било просто механичен рефлекс, но с нея идва и ужасяващата възможност за избор на разрушението. Това означава, че възможността за съзнателен избор носи със себе си една почти смазваща отговорност. Според Кант, когато се вземе морално решение, това не е просто локално събитие. Всяко действие отеква във вечността и оставя своя неизлечим отпечатък върху цялата Вселена. От момента на извършването си нататък. Затова критическото мислене не е просто някаква интелектуална игра. То е абсолютно задължително условие за човешкото достоинство. Особено в онези невъзможни ситуации, когато всички варианти изглеждат лоши, човек е длъжен да използва разума си, за да претегли последствията и да избере по-малкото зло. И отговорността за този избор пада изцяло върху раменете на самия субект. Тази тежест на отговорността повдига един неизбежен въпрос, който извежда дискусията на следващото ниво. Който е? Ако субектът конструира представата си за света чрез трансценденталните категории и същевременно носи такава колосална морална отговорност за действията си в него, тогава какво всъщност е този свят? Какво означава за нещо изобщо да бъде? Ето тук става наистина интересно, защото се въвежда една от най-трудните, най-натоварени със смисъл думи в цялата история на философията – битие. И нейната сянка – небитие или нищо. Да. Материалите от платформата Помагало проследяват тази историческа нишка по един много систематичен начин, показвайки как разбирането за тази дума се е трансформирало през вековете. Историческият преглед наистина е показателен. За древните гърци и особено за Платон, концепцията за битието не е била просто академичен термин. За тях да живееш пълноценно е означавало да философстваш,
А философстването е било акт на познаване на самото битие. Като живо цяло. Точно така, битието и космосът са едно неразривно, реално цяло, изпълнено със смисъл. Но ако се превърти лентата напред към 17 и 18 век, по времето на рационалистичната онтология при Декарт, Волф и Клауберг, Нещата се променят драстично. радикално, битието се превръща в нещо изключително сухо и абстрактно. То е сведено до проста логическа форма, до уравнение и съответствие между понятия. Логическото мислене става абсолютен господар, докато всичко индивидуално и неповторимо в човешкия опит бива безмилостно изхвърлено като несъществено. И точно когато тази суха логическа схема заплашва да превърне философията в чиста математика, отново на сцената излиза Кант. За да разбие статуквото. Да, неговата теза по въпроса за съществуването е кратка и революционна. Той заявява, че битието не е реален предикат. Което звучи като академичен жаргон. Звучи, но всъщност описва нещо много интуитивно. Най-известният пример е този с 100 златни талера. Ако в ума съществува пълната, съвършенна представа за 100 златни монети, с техният цвят, тегло, форма, факта, че тези монети реално съществуват в джоба, не добавя абсолютно никакво ново качество към самата им концепция. Съществуването не е характеристика като цвят или форма. Това е изключително важно уточнение, защото разбива вековни илюзии. Като казва, че битието не е предикат, Кант всъщност твърди, че за него битието е просто полагане. Просто полагане. Да, то е позиция, основание. Съществуването не се намира вътре самите неща като тяхно присъщно свойство. То е самия акт на установяване на връзката между субект и обекта в познавателния процес. Битието се случва в съждението. Тоест не може просто да се мисли за нещо и от самото мислене да се извлече доказателство, че то реално съществува. Точно така. Но развитието на философската мисъл категорично не спира до тук. През 20 век се появява мислител, който поглежда към цялата тази традиция и решава, че западната философия е тръгнала в напълно погрешна посока. Говорим за Хайдегер. Точно за Мартин Хайдегер. Източниците предлагат един много забавен анекдот в рецензията на Владимир Градев. Разказва се за един виден немски професор, който се опитвал да чете оригинала на Хайдегер. След няколко реда упорито взиране в текста, професорът захвърлил книгата и заявил, че философът е Ганс Фарюкт, напълно луд. Да, езика на Хайдегер е толкова специфичен и гъст, че самото му превеждане е същински културен подвиг. В тази връзка текстовете с основание отбелязват монументалния труд на преводача Димитър Зашев за българското издание на Битие и време. И защо Хайдегер пише толкова сложно? Важно е да се разбере, че тази привидна езикова лудост изобщо не е случайна приумица. Хайдегер е изправен пред един огромен проблем. Езикът, с който разполага, е заразен от векове на разделение между субект и обект. Затова той умишлено изковава нов език. За да премахне маската. Да. Според Хайдегер, хората не са някакви изолирани безтелесни умове, които просто наблюдават външните обекти от безопасно разстояние. Ние сме винаги вече потопени в света, заплетени в неговите мрежи от значения. За да изрази това, той въвежда своят централен термин «Dasein», който Димитър Зашев дръзко превежда като «бъдене етона». Невероятно точен превод. Самото звучение на бъдене етона е поразително. Не звучи като сух термин, а почти като възклицание, като директно посочване с пръст към самото ядро на съществуването. Не е просто човек или разум, а присъствие на определено място. Ако свържем това с по-голямата картина, се разкрива целият замисъл на Хайдегера. Бъденето на показва как човекът не е просто някакъв наличен обект сред други обекти в пространството, не е като стол в стаята. Човекът е самото място, самият топос, където битието изобщо има възможността да се разкрие. Ние екзистираме. Буквално излизаме навън, стърчим отвъд себе си към света. Ние сме онова етона, къде се случва света. Този подход е дълбок опит да се освободи философията от всякакви предварителни рамки, за да се стигне до чистия феномен на човешкото пребиваване. Това е изключително мощна концепция. Човекът като мястото, където битието просветва. А сега предстои един преход към съвсем различен културен и духовен континент.
който обаче резонира с тези идеи по неочакван начин. Да преминем към Византир. Да. До тук се обсъждаше автономният субект при Кант и биенето на при Хайдегер. Какво обаче биха казали мислителите от византийската философска традиция за цялата тази модерна мания по личната автономия и безкрайния избор? Изследването на Андрей Керезов хвърля истинска бомба върху съвременните разбирания. Този контраст е, може би, най-отрезвяващият момент във всички източници. Днес съвременният човек е възпитан да смята свободния избор, онова liberum arbitrium, за абсолютното, върховно благо. Да имаш безброй опции и да избираш се смята за самата дефиниция на свободата. Но не и за византийските философи. Точно така. За отци на църквата, като свети Максим Изповедник, парадигмата е коренно различна. За тях човешката природна воля, в нейното сегашно паднало състояние, не е инструмент на свободата, а всъщност е форма на тежко робство. Да се нарече собствената воля робство звучи почти скандално за съвременното ухо. В крайна сметка, целият модерен разказ е построен върху идеята, че автентичността означава да следваш собствените си желания. Как утвърждаването на моето се оказва затвор? Това е парадокса, който византийската традиция изследва с хирургическа точност. Те аргументират, че тази така наречена свободна воля е всъщност дълбоко детерминирана. Тя е постоянно подчинена на биологични нужди, емоционални страсти, външни обстоятелства, дори на демонични влияния. Тоест човекът е играчка на импулси. Импулси, които той напълно погрешно идентифицира като свои собствени. И тук се крие най-дълбокия капан. Колкото повече човек се опитва да утвърждава своята индивидуална воля, настоявайки да прави каквото си иска, толкова по-ограничен и несвободен става. Той се зазижда в тясната клетка на собственото си его. Следователно, решението изисква пълно преобръщане на перспективата. Истинската свобода не се постига чрез безкраен избор от менюто на живота, а чрез доброволен отказ от самата индивидуална воля. Киносис. Точно, киносис. Процес на самоизпразване, смирение и самопринизяване, способността да се каже «да бъде твоята воля», синхронизирайки индивидуалното с божественото. Тоест, висшата форма на свобода е парадоксална. Тя е свободата от избора. Да достигнеш състояние, в което доброто се следва толкова естествено, че колебанието изчезва. И този радикален отказ стои в самата сърцевина на християнската аскетика. Която често се бърка с мрачно бягство от света. Да, но текстовете, особено анализът на Цветелин Ангелов, разкриват аскетиката като изключително активна, динамична борба. Аскетът не бяга, а се изправя срещу илюзиите на света, преодолявайки границите си, за да постигне една трансформираща любов. Примерът с Свети Силуан Атонски от източниците илюстрира това невероятно. Неговата духовна отдаденост и любов стават толкова безкрайни, че той достига до състояние да изпитва искрена жал дори към самите демони. Това е ниво на състрадание, надхвърлящо всякаква логика. Това е метасвободата. Свобода, която поглъща всичко със своята благодат. За да се разбере как човекът въобще е способен на такова състояние, може да се въведе една много красива концепция от шестодневна Йоан Екзарх, детално анализирана от Гергана Динева. Става дума за идеята за творението като граничност или граница. Всяка граница едновременно разделя две пространства, но и ги свързва. Цялото видимо творение е граница, която отделя човека от Твореца, но същевременно го свързва с него. И кулминацията на това творение, най-съвършеният символ е самия човек. Човекът като съвършения микрокосмос, който обединява материалния с духовния свят. И какво прави аскета монах на тази граница? Той извършва това, което текстовете наричат упражнение в умиране. Което звучи стряскащо. Звучи, но описва светъл процес на преминаване отвъд преходния свят. Целта е да се постигне обожение, веозис. Целта не е да се унищожи тялото, а материята да се преобрази, да се удохотвори и да се превърне в осветен храм. Да умреш за илюзорното, за да се родиш за вечното. Точно така. И така какво означава всичко това събрано на едно място? Изследването започна от кантианския трансцендентален субект, който функционира като мощен софтуер, конструиращ самата реалност. После премина през Хайдегеровото бъдене ето, което настоява, че хората са потопени в битието.
И накрая достигна до византирския аскет, който издига себе си над тази реалност чрез абсолютното смирение и отказа от егото. Изглеждат като несъвместими вселени, но значението на този синтез за днешния свят е огромно. В днешно време обществото живее в състояние на абсолютно информационно претоварване. Постоянен натиск. Да, натиск непрекъснато да се правят избори, егото да се утвърждава на всяка цена. Всяка реклама крещи: избери това, бъди различен. И въпреки тази невиждана свобода на избора, хората често се чувстват по-затворени и по-тревожни от всякога. Парадоксът на съвремието. Тези философски системи предлагат различна оптика. Те дават яснота, че начинът, по който се възприема света, е просто една рамка, която може да бъде осъзната. Те подсказват, че истинската свобода не се намира в невротичното лутане между безкрайни опции, А в смелостта да се издигнеш над самия процес на избор. да се освободиш от тиранията на мимолетните желания и да намериш един по-дълбок център на тежестта. И това неизбежно води към една финална мисъл, която някак се оформя като логичен завършък на всичко, което беше разгърнато днес. Ако, както твърди Кант, човешкият ум е онзи велик архитект, който внася правилата на пространството и логиката в реалността, и ако същевременно, според византийските мислители, абсолютното висше състояние на духа се състои в пълно отказване от индивидуалната воля, тогава дали крайната цел на човешкото съществуване не е парадоксална? В какъв смисъл? Дали не се състои просто в това да се изгради един съвършен, богат свят в ума, единствено и само за да се придобие силата и мъдростта доброволно да бъде пуснат да си отиде? Това е изключително силен завършък. Оставяме тази мисъл, отворена за размисъл. Търсенето на отговори винаги продължава отвъд очевидното. До поредния ни задълбочен анализ на големите идеи.